Здравейте, това е третия епизод от моето сървайване. Сигурно много лагва, защото в момента качвам клипа. Втория. Това. Ето тук. Сега съм при зомбите. Ой, извинете. Ако не съм се чувал добре, микрофона ми беше нагоре на слушалката и след това сигурно. Да, крипари, ама няма зомбита. Лошо. Значи, окей, там виждам един крипър, дет се жули на кактуса. Дет прилича на кактус, де. И сега му оглежда. Аз трябва да си мирен. За да не ме види и да идва тук да ми гърми. Уй, вилиджер на свобода. Окей. Значи. Вилиджери, ще ви спася. Пам. Не мога да спа. Буден съм, трябва да гледам телевизия. Успях, бе. Готово. Окей, зомбита горят. Крипари на горят. Не. Трябваше да си сваля синглплеер команд, сама както се знае. То не трябва. Сега отивам за лов на паяци. Не. Няма се мърдаме. Що съм така проклет с крипърска мущ. Я да си направя един чест. Граждани на света, обичам да ям храна. Така. Сигурно знаете защо го правя. Ако не знаете, то е защото малко ме е страх от крипари и айтемите ще си ги загуба. И без това, където умирам за последно, там се спал. Дет съм спал, там се спалвам. Тук си остава айтемите. Не, всъщност. Да, иде. Ако ми стане такова трудно да ги бия, ще трябва да бегам. Те па изчезнали, бе. Окей. Както те поискат. Ще ги бия без това после ми. Айде сега малко да отидем тук за... Овцата бъгна. Ама не даде нищо. Я взема както си го изпеча. Опа, кирката забравих. Трябва да отивам си да живам. Така се прави. Там има... крипър! And the creeper and a skeleton and a box and so and creepers and a skeleton and then a roof and така. Браво! За малко да фейлна на своето... Джъмпче! Толкова ми лагва, че не мога да се усета как ми лагва. В мечо ми свърши, трябва да си направя каменни мечовчета. Окей, ще си направя каменни мечовчета, само да прескоча този тъп джъмп. Че много лак. За бога. Ако трябваше да сложа както си ще да се набуда целия. Айде, бе. Ще сложа тук една входна врата, за да стане по-интересно. Айде. И така, дърт и сега ще сложим входната врата. Момент.
Опа! Тук са ми айтемите. Само да поставя това и си направя в крафтинг тейбъла малко хляб и една врата. И ще си гледам както си. Майтапа се, няма да гледам както си. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето врата. This is your horse. This is amazing. Айде, поставим една врата. Как ще ми човек, ти можеш? Айде, бегай. Предсках ли се? Граждани на света, цветята пораства вече. Мале, каква мъгла има? Нататък страшно голяма мъгла. Я се пусна... Не, няма се пускам на фар. С мъглата е по-яко. Херобрайн наближава мига на свителите. На Creepers in the Sky. Между другото, един мой приятел, като играхме от тях, видяхме Херобрайн, честно. Без майтап. Видяхме Херобрайн на живо и е така, той се е качил на къщата и видяхме някакъв човек Херобрайн, ама то беше друг текстчер пак и Херобрайн е така само се озърта. Не е вилиджъра, е Херобрайн. Защото няма как. Без too many items. Той не знаеше въобще какво е too many items. Още. Докато аз не му казах. Общо взето. Това е за too many items. Работата. Аз па съм много тъп. Хайде. Сега си направя едно хол. Си посъда малко житце. Граждани на света, дойде края на мига. Аз па нямам много дърво. Загубен съм без дърво. Махам тревата. Панк, махам тревата. Ей, сид! Окей, едно си, че посъда за сега. И къде ще го посъда? Да, тук. Айде, готово. Честито, имаме си. Чакайте да проверя за малко. Айде клипчето да проверим. На колко процента е? О, 18%.